Здравейте, Алакрафт. Това е моята кандидатура. Казвам се Георги. Играя Майнкрафт от доста дълго време и понеже сервера ми хареса, беше похвален от някои от вашите играчи, реших да се пробвам, все пак нищо не губя. Ехо. Така, ето това е моята къща. Отзад има малка градина с семвил до нея. Тук преди имаше стол, но без да искам го щупих. Изглежда изоставено, защото има трева, моси кобалстоун, на места е пробила, ето тук трева отново. Има малко пшеница. Цялата къща е в лиани, пайжени и такива неща, завалят идеално. Тук вътре, като влезете, има един доста практичен честрум, който побира страшно много неща. И нагоре, като се качим, е втория етаж, където е просто спалня с малко букшелфчета и има изглед навънка от високо. Долу, като влезете в предверието, тук има два съндъка, които просто, ако не знам аз, като допълнителен сторидж. Тук има крафтинг с две фурни и маса с две столчета. И тук има една голяма тераса. Ето това е тя. Да, веранда. Отдолу се виждат тънките подпори, които съм направил. Интересно изглежда. И забравих да ви спомена на странната моята идея. И тук отгоре, като се качим поляните, и има нещо като шезлонг с чадър, който е пази от слънцето, а тук има не знам какво точно трябва да е това, просто ми дойде на акъла, това диспенсър. Нещо като комин, да, но изглеждаше интересно, заради това го оставих. Въпреки че къщата е направена на Creative, нямам проблем да я пресъздада на Survival, няма да имам никакви затруднения. И друга информация ще напиша в описанието на клипа, заедно с въпросите. Надявам се, че ви е харесало, това беше от мен, довиждане.